Здравейте, приятели! Добра вечер! Започваме днешния епизод на Контракоментар в облекчен, летен, отпускарски режим, в който, разбира се, обръщам особено внимание на възможността на моите събеседници да участват наживо в разговорите. Голяма част от тях са в също така отпускарско настроение или отпускарско време. Не винаги можем да правим разговорите наживо вечер от 9 часа и затова понякога, както и днес, провеждаме разговора малко по-рано през деня. Правиме запис, но вие ще може да чуете целият разговор с днешния ми събеседник, адвокат Емил Георгиев, част от инициатива Правосъдие за всеки, партньори до вчера на коалицията Продължаваме промяната Демократична България по отношение на един от най-важните политически, вътрешно-политически въпроси, съдебната реформа, конституционната реформа, промените в законодателството, така че в крайна сметка начинът, по който функционира нашето правосъдие, да се подобри, да се приближи до необходимите стандарти, в които правата на българските граждани са гарантирани, правосъдието, достъпа до правосъдие също така е гарантиран, честен, справедлив. Аз бих допълнил и своевременен, без да има дела на трупчета, забавени дела, прокурорски недомислици, може би подобно на това, което се случва в момента в цяла България, провокирано от невероятния изблик на насилие на някакъв млад господин, който с макетно нощче обезобрази своя партньорка, приятелка, не знам точно как да нареча, 18-годишното момиче, което, спрямо което беше упражнено това насилие. Днешният ми събеседник, адвокат Емил Георгиев, с него ще говорим за това, което те вчера анонсираха на пресконференция в Българската телеграфна агенция, а именно прекратяват своите партньорски отношения с Продължаваме промяната Демократична България, една от двете големи управляващи формации в формата не коалиция. Това мнозинство в парламента, което подкрепи, излъчи и подкрепя в момента Министерския съвет, правителството начело с господин Денков, министър-председателя Денков. Ето го и Емил и започваме разговора с него. Здравей! Добър ден! Благодаря ти за това, че прие поканата за този разговор. Наистина направихте вчера анонс, който беше изненадващ, но може би потъна в общия шум на насилието, с което България в момента се занимава. Едно убийство на един млад край Цалапица, близо млад българин, който е закопан там в някакъв регион, в близост до сметище, и разбира се насилието спрямо момичето. Нека да направим преход към темата през фоллоуап на вчерашния ми продължение и така обобщаващо и от твоя страна да чуем няколко думи на вчерашния епизод с твоя колега наказателен адвокат Ася Стоянова. Обсъдихме правната страна на нещата. Твоя поглед какъв е? Не искам да ви конфронтирам като позиции, като мнение, просто още едно юридическо мнение. Знам, че не си по-скоро не си в наказателното право, в сферата на наказателното право, но въпреки това, не толкова като юрист. Като Асия, да, да, сигурно, да, да, слушам. Аз, съжаление, не можах да я изгледам вчера, но мисля, че горе-долу знам нейната позиция, защото видях... Колеги, сте и се познавате, да. Да, ние членуваме заедно в Обединението на свободните адвокати и Асия има много сериозен принос, между другото, към дейността на сдружението при съставяне на становища, където ние се целим в подобряването на така, условията за работа на адвокати, което е част от цялостната тематика за правосъдието и върховенство на закона, но по конкретния казус, моето наблюдение, тъй като вече знаем и повече, излезе протокол от заседанието, нали, на Възивния съд, там окръжен съд Стара Загора, видя се първоинстанционния съд какво е приел при първото гледане на мярката и така нататък, излиза, че в най-голяма степен тънежа, проблема идва от една страна от прокурора, възивния прокурор, и от друга страна от лекаря, от съдебния лекар. Те са, така да се каже, всеки има по някакъв принос в предсакването на казуса, но аз си мисля, че все пак по-тежко е недоглеждането на прокурора, който е могъл да квалифицира по-внимателно деянието. Телесната повреда, да, деянието, и да поиска съответна на това мярка, нали, и която да е в правомощията на прокуратурата, т.е. да не е такава, която да се
В смисъл, не трябва заради квалификацията нещата да отиват в така, престъплението от частен характер, тази съвсем обичайната телесна повреда. Нали? Какво е, сигурно аз я го е казала, но това е да удариш някому шамар, да го удра да му нанесеш. Нали? Наистина нещо, което не оставя нито трайни белези, нито трайни последствия. И понеже това нещо в България много често се случва, нали? Хората много тук се бият, шамаросват и ритат и какво ли още не е, държавата не иска да влага ценен ресурс и да го разследва това през прокуратурата. Казва, това е от частен характер престъпление, всеки ще отговаря, нали, за себе си, пострадалия, да си търси сам правата, да бъде, да влезе в ролята на тъжител, нали, частен тъжител, и пред наказателния съд да иска наказание за онзи, който го ударил, там му е нанесъл съответната телесна повреда. Както и да е. Има изключение от това. Едното от които беше, когато, нали, леката телесна повреда е нанесена наистина по много мъчителен, жесток начин, при проява на, нали, и е предизвикала много силно страдание, мъчение буквално в пострадалото лице, в жертвата. Това нещо вече го гледа прокуратурата, макар да е лека телесна повреда, и върху това е по-скоро е трябвало да се концентрира прокуратурата. Не го е направила. Както и да е, имаше последствия, това за мен е същественото. Както разбрах, че този съдебният лекар е спрекратен, или там временно са му спрени на правата, понижение. Има уволнение точно, прокурора. Не уволнена, а понижена прокурора. Да, този Видев, който е заместник главен, заместник окръжен прокурор в Стара Загора, доколкото разбраха, дал оставка и тя е приета. Така че има и някакво раздвижване. То нямаше да бъде на лице, ако го нямаше и, бих казал, надигането на хората, особено на младите хора, особено на жените, защото това е начина за обществото да покаже, че за него определени проявления и определени престъпления са наистина обществено нетърпими. Показателно е, когато двама адвокати, практикуващи юристи, изразяват мнение, което посочва ясно кривицата, как го казват и тънкото, тънежа в цялата... В цялата... порочна ситуация, да го кажем така максимално меко. И двама, и ти, и аз е вчера, посочвате ясно и категорично, че основният проблем е в прокуратурата и в съдебно-медицинския експерт, който е написал това становище, заключение, на базата на което се позовава прокуратурата. Тоест, косвено, без, нали, да ви приписвам думи, в подкрепа на начина, по който е действал Старозагорския съд. Това е показателно, тъй като яснотата по един казус в крайна сметка говори и допринася за това да има доверие в правосъдната система. И всъщност, може би, сега минаваме и към през протестите, които също са мотивирани и от липса на усещане за качествено правосъдие и правораздаване. Тези протести, те са израз точно на това масово недоверие, масовото усещане за липса на справедливост в съдебния процес, в правораздаването. И това ли е всъщност, това ли е основният... Кое ви мотивира вчера да направите това изявление? Ти, Пепи Кънчев, Величков и още някои души, ваши колеги в ИПВ, в инициативата. Да, управителният съвет на правосъдието. Управителният съвет, да. Окей, няма пряка връзка с наистина случилото се... Това са косвени... Косвено... Да. Поводът за нас беше внесеният общ конституционен проект, който на 28 юли, мисля, че миналия петък. В края на юли месец, да. Да, беше внесен в Народното събрание с подписите на над 160 народни представители от ППДБ, от ГЕРБ и от ДПС. Тъй като този проект конституционен, за съжаление, съдържа много сериозни отстъпления спрямо първоначално изработения проект на Продължаваме промяната Демократична България, в чието изработване взехме участие ние от Правосъдие за всеки, в частта за главния прокурор и за Висшия съдебен съвет. Аз така искам да очертая, да рамкирам нашето участие. Не сме участвали по другите въпроси, които също са намерили мястото си в този конституционен проект. 24 май, служебното правителство, просто да назова няколко,
регулаторните органи, има още няколко разпоредби, защото наистина виждаме сериозни изменения. Те, между другото, измененията дойдоха, така да се каже, на стъпки или на хапки. Да. Първо ние се запознахме с окончателния според PPDP проект, над който бяхме работили. Казахме, окей, това е, стиснахме си ръцете. Даже след това една такава кратка импровизирана пресконференция дадохме в Народното събрание, където ни беше и срещата с PPDP. Това беше няколко дни преди официалното представяне на този проект. След това на 23 юли имаше официално представяне на проекта в сградата на Кърниградска, където са ДСБ, които са част от Демократична България, съответно част от PPDB. И там, на това представяне, видяхме, че има някакви последващи изменения, за които не знаехме. Те така ни сюрпризираха, изненадаха ни. Не разбрахме защо никой не ни е... Не сме били потърсени да ни кажат какво и как. И тези изменения се отнасят до една, всъщност до две от основните ни идеи, които ние като правосъдие за всеки застъпваме. Едното е така нареченото ограничение на обжалваемостта на административните актове. Нашата конституция принципно прогласява, че административните актове подлежат на съдебен контрол. Изключение от това е, ако със закон е предвидено друго. Тоест, на принципа царя дава, падаря не дава. Нали? Конституцията ти казва, обжалваемо е, ама ако в закон, някой закон пише друго, тогава е необжалваемо. И това е една идея, подсказана от колегата Михаил Якимджиев, пловдивския адвокат, така и големия правозащитник, известен наш колега. Още при учредяването на правосъдие за всеки като национална гражданска инициатива, точно да се подхване и тази тема за обжалваемостта на административните актове. И текста, по който бяхме постигнали съгласие заедно с колегите от ППДБ, там, между другото, водеща роля имаше Наско Славов. Атанас Славов, който в момента е правосъден министър и който е конституционалист, нали? Той е експерт в тази област. Там се разбрахме, че не могат със закон да бъдат ограничавани, не може със закон да бъде ограничено обжалването на административни актове, ако с административните актове са засегнати, нали, права и законни интереси, произтичащи от Конституцията, правото на Европейския съюз и международни договори, по които Република България е страна. Тоест, това считаме, че е една съвременна трактовка. Може би към 91-а година, когато е правена Конституцията, тогавашните отци конституционалисти да са си мислили, че може би трябва да има тук там някакви актове, които да не бъдат обжалваеми или не толкова. Не, тогава и европерспективата не беше толкова ясна пред точно България. Точно така, да. Точно така, да. Но междувременно сме 2023 година и междувременно сме част от Европейската конвенция по правата на човека, признаваме юрисдикцията на Европейския съд по правата на човека, член сме на Европейския съюз. И така нататък, и така нататък. Считаме, че в тази част има нужда от осъвременяване. За да стане съвсем ясно, извинявай, че те прекъсвам, но за да стане съвсем ясно, административни актове. Дай конкретен пример, как това обикновения гражданин, ето лицето Асен Генов, какво касае правото да може да обжалва административен акт? Някаква хипотеза, която да е... Представи си, какво да ти кажа, представи си, че искаш да си строиш къща, например, разрешението е административен акт, нали? Отказа да ти дадат разрешение. Ето, да, един добър пример. Ето ти, нали, да можеш, или искаш да стартираш някакъв бизнес, нуждаеш се там от съгласовка някаква, трябва да отговориш на някаква регулация, това става с административен акт. Ето, аз и ще ти този... кажа, аз съм засегнат в момента, родител на малко дете съм засегнат от това, че една частна детска градина не може да си започне дейността, тъй като има проблем в процедурата по промяна на предназначението на обекта, тъй като това е частна детска градина, тя се намира в сграда, която е къща всъщност, тя е с предназначение за жилищни цели и нужди, нали, за жилищно обитаване. Те се опитват да сменят предназначението в детска градина. Имат там някакви проблеми и на уредици, но това става с решение на съответно компетентната администрация. Нали? Това са административните актове. Да. Ние сме съпътствани непрекъснато от такива в целия си живот, включително административни актове са и
наказанията, които се налагат по закона за движение, по пътищата, отнемането на свидетелството за управление, нали, на МПС. Това всичкото са административни. И в при какви обстоятелства аз съм лишен от правото да обжалвам такъв административен акт? Има нещо, закони, което да, ви има... раздалечи от... Да, да. Значи, като цяло широка е приложимостта на съдебния контрол спрямо административните актове, но има хипотези, при които да кажем, това се отрича. Аз ще ти дам пример, до не много отдавна така беше с тези фишове до 50 лева размер. Те бяха необжалваеми. Трябваше да се измени закона, за да могат да бъдат обжалваеми. Това също е пример от ежедневието. Всеки шофьор знае какво е фиш. Да, да, точно така. И това е така, дадена едно прекалено голямо правомощие на обикновения законодател с закон някъде да промени, да измени, може да го направи във всеки един момент и да каже, примерно, еди кои си административни актове, не подлежат на обжалване. Да. И това смятаме, че трябваше да намери своето ограничение и продължаваме да смятаме, че трябва да намери ограничение в рамките на Конституцията, за да е абсолютно ясно. По този начин да се, така да се стесни тази дискреция на, нали, да. това право на преценка на обикновения законодател да си го променя там или да си го изменя с обикновено законодателство. За това нещо разбираме, че е имало отпор от някои от другите политически формации, части от глобката, най-вероятно от страна на ГЕРБ. Моето обяснение защо е дошъл този отпор е, че той идва от партия, която е свикнала да управлява, която е част от властта и тя гледа просто от една по-различна. А властта управлява с административни актове, да. Точно така е, с администрацията, да. Тя гледа през призмата да, как да кажа, да го прави по-лесно за своята администрация, за своята. А не за гражданите, да. В момента там са назначени по времето на ГЕРБ, нека да не си правим илюзии, а не, да. Не го прави през призмата на гражданите и на тяхното право, разбира се, да получат защита пред съда. Не, даже не толкова защита пред съда, колкото в пълна степен да упражняват своите права. Дори когато има хипотеза, че заслужават някаква административна санкция, даваш пример с глобата с фиш, да. Често, включително и в недалечното минало, и на мен ми се е случвало това, когато предпочитам заради очевидно несъстоятелност, нали, на акта, да речем, което ще ме накара да мина през съд, адвокати, дела и какво ли не, просто казвам, окей, пиши ми фиша и да бегаме, нали, да се свършва тая мъка, да. Плащам 20 лева онлайн и забравям. Но ако аз имам увереността, че правосъдието ще отговори на това, че примерно просто преценил е катаджията, че не ми е достатъчно чист предния номер и иска да ме глоби, нали, да ми наложи акт и така нататък, тогава аз естествено ще мина през цялата тази система, ако имам пълните права. Не говорим конкретно, не е върху това фокусирано вашето несъгласие с ППДБ, но е един добър житейски пример. А правосъдието е и около житейските ситуации също така. Но аз мисля, че основният проблем за вас не е толкова тази част, тя е също важна и значима за всеки български гражданин, колкото логиката около главния прокурор. И вие самите вече направихте крачка назад от вашето иначе фундаментално искане или по-скоро позиция, че на нас не ни е необходима фигурата на главния прокурор изобщо. Знам, че вие така застъпвате, ИПВ има предвид инициативата, застъпвате ясна позиция за необходимостта от това да има пълен синхрон и съответствие между структурата на прокуратурата и структурата на съдилищата, както е по Конституция. Вие от това правите крачка назад, но кое точно вече щупи, нали, на английски израз, преведен на български, е сламката, която щупи на камилата гърба? Коя е тази сламка по отношение на прокуратурата? Ами гледай сега, искането ни за отпадане на длъжността на главния прокурор, то е максималистко искане. Така е. То е мотивирано от, наистина от една страна, от правния ни анализ, че тази фигура тя се явява чужда и реално не е необходима. Тя е конституционно проблемна. Ако човек се вгледа в практиката на Конституционния съд няколко пъти така се е занимавал с въпроса как точно се съотнася главния прокурор спрямо нивата на съдилищата, и казва, че единствено благодарение на член 126 алинея 2 от Конституцията, където всъщност главния прокурор бива въведен в постройката на съдебната власт, единствено заради това той е едно ниво отгоре.
т.е. той скача и избива с една глава над, над всичките и не се мотивира по-нататък, защото той няма какво повече да кажеш, нали, да, и да мотивираш. Да. От друга страна, ние бяхме отправили това искане и на принципа поискай всичко, за да получиш много или за да получиш достатъчно. Обаче, обаче един експерт от ФБР, такъв по преговори, нали, да, парламентьор при похищения, при... Да, да. Той неговия принцип, с който, а той е успешен, защото, нали, след като спрял да е агент на ФБР, в момента дава семинари по тази тема, казва Never split the difference. Тоест, никога не, не прави това, нали, искаш 50, 100, за да получиш 50. Казва, never split the difference, винаги искай максимума. Ти казваш, нали, ние искахме максимума, за да получим, нали, нещо приемливо. Достатъчно, да. И се стигна до, нали, раздяла, да го кажем. Не, гледай сега, ние знаем, ние знаем за... Да, съществува спор в юридическите среди, дали промахването на длъжността главен прокурор може да... да бъде извършено от обикновено Народно събрание или дали за тази цел трябва Велико Народно събрание. Не, има и политически спор, мнение... дали е добра идея това. Да. Това също е факт. Да, да. Нашия, нашето мнение, и то не е само наше, между другото, то се споделя и от конституционалисти, е, че някои от конституционалистите, че не е необходимо Велико Народно събрание. Има други обаче, които казват, че за тази цел трябва Велико Народно събрание. И знаеки за това, ние имахме такава фолбек позиция и тя влезе в, в споразумението ни с Продължаваме промяната Демократична България. В, нали, това споразумение имаше, имаше за съдържание. Ние даваме подкрепа на ППДБ в кампанията за 49-тия парламент, срещу което те, след като влязат в парламента, съобразно парламентарната си сила, но ние очаквахме те да имат поне 60-ма народни представители, те имаха 64, един се отдели, този Радостин, Радостин беше Василев, нали, така, да, този други генерал, така наречения. Имат 63 човека, т.е. имат нужния минимум да внесат собствен конституционен проект и те в споразумението си с нас поеха този ангажимент да внесат в срок от 2 месеца, считано от конституиране на парламента, да внесат собствен проект, конституционен, и ние да участваме в изработването на този проект. Това, е така, това са ни параметрите на споразумението, основните. И заради това влязахме в работната група, както казах с колегата Наско Славов. Работихме, изготвихме и си казахме, ако не можем наистина така да се, да се преборим за премахването на главния прокурор, поне да му урежем правомощията. И действително, това, е, това е препаникамъчето, въпросният член 126 или не е втора. Първоначалния... Да, ти ако видиш първоначалния проект, който, който беше представен от Продължаваме промяната Демократична България, там, там има съществени неща. Значи, на първо място тази прословута алинея 2 от член 126 от Конституцията, където главният прокурор бива въвеждан, ние, ние настоявахме тя да, да отпадне изцяло. Тя в крайна сметка придоби съдържанието, че главният прокурор е административен ръководител на Върховната прокуратура. Това е един удар по неговите правомощия. Не е, не е достатъчно силен, но, но го има. Да. Там насетне на главния прокурор му отнемаш правомощието да осъществява надзор за законност на тактовете на всички прокурори. Това е сериозно. Отнемаш му правомощието да пише така нареченото, да осъществява така нареченото методическо ръководство. Нали, да. За правилното и единно прилагане на закона. Това означава да пише методически указания, да пише инструкции и други подобни. Даваш това правомощие на прокурорския съвет, на колективния орган. И му отнемаш правомощието да председателства прокурорския съвет. Да му формира дневния ред. Да, вече върна се върна звука. Да. Коя част се изгуби? Ами, че му отнемаш правомощията и от... обясняваше с какво, с какво са ограничени, нали, но продължи да, да разсъждаш. Значи, закон, надзора за законност му отнемаш. Отнемаш му методическото ръководство. Нали, това, е, това е сериозно. Отнемаш му председателството в прокурорския съвет. Да. Нали, той в момента председателства прокурорската колегия към Висшия съдебен съвет. Нали, в бъдеще идеята, предложението е този Висши съдебен съвет да се раздели на два напълно независими един от друг съвет. Един съдебен, където да са наистина съдиите и избраните в, от парламента, нали, в съдийския съвет.
и един, който е прокурорски. И това, като добавиш към това правомощието, т.е. численото превъзходство на парламентарната квота в прокурорския съвет, която да не е от магистрати, прокурори и следователи, а да е от други юристи, които са независими от прокуратурата и от главния прокурор, ти постигаш един съществен ефект. Също така, като му намалиш мандата от 7 на 5 години, без право на преизбиране, каквото беше, нали, първоначално изработеното предложение, като му намалиш правомощието да иска абстрактно тълкуване на Конституцията от Конституционния съд, каквото той в момента има, или т.е. като го приравниш до омбудсмана и до Висшия адвокатски съвет, да може конкретни норми от закони да атакува пред Конституционния съд, но не да иска абстрактни тълкувания. Гешев съвсем наскоро, докато още беше главен прокурор, поиска такова абстрактно тълкувание. Това беше Конституционно дело номер 9 от 2023 година, по което съда прие да отклони неговото искане, като каза, че това беше питането дали Висшия съдебен съвет, дали му е изтекал мандата и дали с изтекал мандат, да, той може примерно да сваля главен прокурор, да избира нов и така нататък. Това Конституционният съд каза, че са глупости на търкалета, че прекратяване, изтичането на мандата на отделните членове на Висшия съдебен съвет не води до прекратяване на мандата на правомощията, на институция. Нали? Да, неща, да. Правомощията, неща, които би трябвало да се знаят. Те такива, такова нещо беше казано и в конституционното решение във връзка с инспектората, само отварям една скопа, но той тогава реши още един такъв безплатен урок по конституционно право да получи и го получи. Ангажирайки 12 души конституционни съдии обаче. Да, те са 10 в момента. 10, и да, те 10. Са в, и те са в недокомплект, между другото, заради бездействие на парламента. Та така, и всичко това взето в пакет води до постигане на целта, която една от целите беше обявена, намаляване на влиянието и ролята изобщо на правомощията на главния прокурор. Неговото влияние над съда, нали, там през разделянето на съветите, влиянието над отделните прокурори, нали, през скъсването на връзката, като му отнемаш надзора за законност и методическото ръководство. И този вариант, това беше за нас, как да кажа, задоволителен, но не защото на нас конкретно ни харесва. Никога въпросът не е бил този, а защото ние вярваме, че това би положило наистина едно добро начало за конституционна реформа в частта съдебна. Съгласи се обаче, че напълно резонен въпрос е в крайна сметка. Аз разбирам, нали, че през твърдата позиция, че не ни е необходима изобщо фигурата на главен прокурор, не е много... не е много адекватно да те питам, а вероятно няма да и толкова адекватно да отговаряш на въпроса. В крайна сметка, идеята да се сведе главния прокурор до просто някаква церемониална фигура ли е? Защото резонен въпрос е какво всъщност той трябва да прави и какво от това, което депутатите смятат, че главният прокурор трябва да прави, а вие смятате, че той не трябва да прави, защото и цялата там хипотеза, нали, за свръхцентрализацията на власт в ръцете на главния прокурор ви разделя. Тоест, кой е минимум от неща, които главният прокурор трябва според вас, въпреки компромиса, че изобщо не ни е необходим главен прокурор, така че той наистина да има някаква управляваща функция. Самата идея е главен прокурор, нали? Затова е и прайм министър, затова е и първи министър, нали? Министър-председателя. Затова той е министър-председател на български, защото председателства всички останали. Главният прокурор, с какво е главен прокурор по вашия компромисен вариант, който вие сте приели, което ППДБ отстъпват от него? Да, не, напълно на място ти е въпроса, защото той абсолютно автоматично изниква, нали, след като минеш през цялото това урязване на правомощия, което аз казах и се надявам... Той какво ще прави? Ще взима заплата? По-добре да не харчи заплата. Значи остава му наистина първо правомощието да бъде административен ръководител на Върховната прокуратура. Нали, някой трябва все пак тази върховна, как да кажа, това върховно ниво в прокуратурата да го управлява, и това би бил той. И след това му остава така нареченото взаимодействие с властите. Едната линия на взаимодействие с властите е внасянето на неговите отчети, първо пред Висшия съдебен съвет, това са отчетите за дейността на прокуратурата, и след това пред парламента. Знаеш, че той на всеки 3 месеца отчет, да. Може да внася отчет и да бъде изслушван и така нататък. Там има взаимодействие с законодателната власт.
И му остава, макар и ограничено, правомощието да сезира Конституционния съд, което също е един вид взаимодействие с други власти. Така че това е което. Но друг резонен въпрос, който проистича е, аз нали, мога да внасям отчети в парламента за дейността на Българския футболен съюз, но какво от това? Тоест, главният прокурор, отчитайки се за дейността на прокуратурата като система от нали, иерархична, хоризонтална, вертикална, няма значение, той трябва да може нещо да прави. Тоест, ако прокурор... Ето, Старозагорския случай. Очевидно някакво... Да приемем, че е незлонамерено и непланирано така порочно действие от страна на прокурора, довело до неговото понижаване, разбира се. Главният прокурор, предвиждате ли вие във вашите разбирания да има някаква функция контролна, така че той да може да му каже, виж какво, извинявай, много тук си сбъркал, нали? Чисто житейски задавам въпроса. Отчита се, но какво като се отчита? Той трябва да може надолу, отчитайки дейността на прокуратурата като цяло, да може да упражнява все пак някакво влияние надолу по веригата. Или разсъждавам грешно? Ами виж сега, много често в България тази дискусия се персонализира. Нали? Трябва да имаш... Вадиме го, Гешев, Цацаров, да. Не само това. Ако можеш да имаш една точка нали, на контакт, един single point of contact, както се казва на английски, но не е това идеята, нали, дори при една такава по-централизирана структура като прокуратурата, не трябва всичко да зависи от главата отгоре и отдолу всичките по нивата да тръпнат и да чакат какво ще им каже и какво ще им нареди. Нали? Все пак те трябва да имат автономия, нали? те се наслаждават на независимост като оперативна свобода, да. И да, и много държат на това нещо, да могат самостоятелно да си решават и така нататък. Значи, когато сбърка, когато нещо се прецака, както сега, нали, в случая с Стара Загора, се носи отговорност. И ето този виждам, че си я носи, нали, част от отговорността. Надявам се това да не е всичко. Но истината е, че ако ние имаме такъв главен прокурор, който от него да зависи абсолютно всичко в прокуратурата, тогава се задава въпроса за какво ни е прокурорския съвет или в момента прокурорската колегия във Висшия съдебен съвет. Нали? По-скоро в рамките на правомощията на колективния орган трябва да бъде, да определя кой да напредва кариерно, кой да израства, кой да не израства. И отделните текущите въпроси за всяка от прокуратурите следва да се решават от административните ръководители. Затова ги има и тези административни ръководители. Това означава ли, че... На колективна прокуратура, на окръжна прокуратура, на районна. Означава ли това, че разговорът, който водим с теб в тази му част в момента, подсказва, че има още какво да се помисли именно по отношение на тази административна взаимосвързаност, без свръхконтрол, но и без пълна липса на някаква субординация в текстовете. Тя следва да намери разрешаването си в Закона за съдебната власт или, ако имаме нали, пълно разделяне на два съвета, в един бъдещ закон за прокуратурата. Тоест, този разбирам, за съдебната разбирам, власт да бъде само за съдилищата, а прокуратурата да получи собственост на закона. Друго, което ви раздаличи в позициите ви с ППДБ, това са мандатите, ако правилно разбрах вашето изявление вчера. Мандатите и по отношение на главния прокурор намаляваме от 7 на 5, но даваме възможност да се преизбере. Тук какви са рисковете, които вие идентифицирате? Ами виж сега, колкото по-дълго един човек взема един пост, толкова повече така всичко започва да се създава по негов или нейн, съответно образ и подобие, да. Като ако ние това в рамките на съдилищата по-малко сме го наблюдавали, въпреки че и там има изключения, особено в частта на Върховния административен съд, защото там има в лицето на председателя на Върховния административен съд има един такъв задкулисен център на контрол и на влияние. При прокуратурата това винаги е било много видимо. Значи независимо кой е бил на власт, може би с изключението на Борис Велчев, при всички останали титуляри на този пост, всичко се строяваше по техен образ и подобие. И тези дълги мандати от по 7 години, те отдавна са надминали и са наскочили времето си. Аз само ще ти припомна, че и през 2020 година, когато беше представен проекта за конституция на изцяло нова конституция, уж нали, на ГЕРБ, ако помниш, Борисовската конституция, така наречената. Там това не беше на Даниил Кирилов, не тази. Аз мисля, че аз нямам информация той да е застанал с лицето си като автор на този проект, ама съм чувал информация, че той го е писал.
Но така имаше едни насмешливи, нали, подмятания, Борисовската конституция, като Димитровската от 46-та или там 47-та година, на Живковската съответно от 71-та годината, тази Борисовската, но дори там бяха предложени, беше предложено намаляване на мандатите от 7 на 5 години и то без право на преизбиране. Защото в момента са 7 без право на преизбиране, идеята е те да паднат на 5. Тъй като в настоящия проект пада и мандата на Висшия съдебен съвет от 5 на 4 години. Нали? По принцип, тия мандати е хубаво да не са много дълги, за да могат повече, специално от професионалните общности, нали, от прокуратурата и от съдилищата, съответно от следствието, повече хора в рамките на тяхната кариера, евентуално всеки да може да се дореди и да стане част от съвет в някакъв етап. Не всеки, разбира се, но достатъчно много хора. По този начин да бъде разпределена отговорността при вземането на решенията, нали, при формирането на волята в тези органи. Другото, което е като намалиш мандатите, намаляваш и така предпоставките за създаване на определени зависимости. Човек, разговорно това, срастването с властта, нали? Това е ясно. Точно така, да. И още повече, че препятстваш ти създаването на тази съдебна номенклатура, един вид съдебна аристокрация, нали, на някакви съдебни градове. Да. Защото ако мандатът ти е толкова дълъг плюс право на преизбиране, ме извиняй много. Аз ти дам един друг пример, нали, по-страничен. Значи, цялото мое детство премина с президентстването на Франсуа Митеран във Франция. Аз някак си, както знаех, че при нас е Тодор Живков и той е несменяем, нали, че във Франция е Франсуа Митеран. Тоест беше лесно, нали, да направиш съпоставката, макар и той по силата на други, нали, на други. Американците след 4 мандата на... Нататък, но той беше на власт от 80-та до 94-та. Тоест, два мандата. Американците от 7 години, тогава. След 4 мандата на един техен президент променят, нали, ограничават мандата. Да. Тоест, представи си, тук не е 2 по 7, ама става 2 по 5 и презумпцията е, че след като веднъж са те избрали, нали, ти работиш за преизбирането си. Това е съвсем, така, съвсем естествено. Е, много често се практикува. Ако имаш, да, ако имаш перспектива за... априори, но така е обичайното. И има и друг проблем обаче. Той е свързан с сегашни титуляри на тези постове. И нашето впечатление в правосъдие за всеки е, че това предложение за втория мандат идва именно да обезопаси, нали, да подсигури мандатите на Георги Чолаков във Върховния административен съд, чийто мандат иначе е пред изтичане скоро, и евентуално така да подпомогне сегашния изпълняващ функцията възможен бъдещ действителен титуляр, нали, на поста главен прокурор Борислав Сарафов. Друго нещо. Това е идеята, това е много лоша идея, нали? Да, по този начин, само заради определени конкретни хора да се въвеждат такива мерки. Друг препани камък беше... Има и още нещо. Още нещо да ти кажа. Ако ти не си приключил в рамките на прокурорския съвет, първоначалният проект, така, под който си стихнахме ръцете, беше там председателството да се води от министъра на правосъдието, който да е член по право на прокурорския съвет, който да е един допълнителен, така, да е една допълнителна контратежест или един допълнителен баланс спрямо главния прокурор. Даже това, за което си бяхме разбрали, е министъра на правосъдието председателства, в негово отсъствие главния прокурор председателства. Нали? Ако не може министъра, тогава главния прокурор. А пък на това публичното представяне на проекта на 23 юли, дори с едни, как да кажа, дори едни гърди напред излезе, тогава беше отпаднала възможността главния прокурор да председателства, ако отсъства. Нали? Тоест, да, още по-голяма тежест се дава на министъра на правосъдието. За съжаление, в общия законопроект това също отпадна. И това на нас нека и това да вярваме, да го... че да. Позициите на главния прокурор буквално се запазват без нещо така особено съществено да се променя. Нека и това обаче да го преведем на житейски език. Висшия съдебен съвет, нещо, което само група съветски учени, нали, знаят какво точно представлява тази структура. Не, мисля, че доста е така. Добре, но въпреки това, мисля, кой председателства... Мисля, че се разпространи слуха за тяхната функция. Нали? Представи си, че аз съм един шофьор на такси, който те кара към студиото на произволна българска телевизия. Не. И те разпознавам и казвам: о, адвоката е ти ли си? Ти казваш: аз съм. Какъв е проблема,
че главният прокурор ще председателства Висшия съдебен съвет. Как ще ми го обясниш? Прокурорския съвет. Прокурорския, да. По това, че той формира, значи той определя заседанията, особено ако трябва да се прати извънредни заседания, той ги свиква. Отделно от това той формулира дневния ред. И отделно от това, ако няма срещу него истинска опозиция, ще дам пример с Гешев, че е най-пресен, такъв най-скоро ще срещу Гешев много дълго време, нямаше никаква опозиция. Ти може да им прегледаш актовете, там всичко се взимаше консенсусно, нали, като решение. Някой там да е нещо въздържал. Не, той начина по който приеха, пък отхвърлиха, начина по който приеха, пък отхвърлиха, нали, искането за отстраняване, също е показателно, че има други центрове извън Висшия съдебен съвет. Да, той самият Цацаров си го каза при избора на Гешев. Той тогава в обращение към Лозан Панов каза: господин Панов, така тук да ви кажа, и вие много добре знаете, че тук истинските решения не се взимат в тази сграда, взимат се в едни други две сгради. Така че това не е някаква тайна. Това се, на всеуслушание беше обявено. Тоест през още една възможност за всеобхватен контрол. Това е проблема с председателството. Въпросът беше: министъра на правосъдието участва в съвета, ръководи му заседанията. Нали? Включително и гласува. Но по този начин просто допълнително ти потискаш влиянието на главния прокурор. Защото голямата част от неформалното влияние, което главния прокурор има, това между другото се отчита и от докладите на Венецианската комисия, на Европейската комисия, те там правят разлика между онова, за което формално главния прокурор може да влияе, и онова, което е изцяло неформално. Той идва през позицията му в Висшия съдебен съвет, в пленума, нали, както в момента го имаме, или само в прокурорската колегия, заради водещата му роля там. При вземане на решение по кадрови въпроси. Кой да се изкачва, кой да бъде наказван. Да. Възможността да кадруваш, т.е. да определяш кариерното развитие на подчинените си, също може да бъде много чудовищно злоупотребено. И аз лично знам, ако не десетки, то половин дозина случаи точно в държавните административни структури, в които началника буквално държи своя подчинен, нали, под шапка. Това го знаем, да, това го разбирам. И това всичкото е сега, което ти го казвам, това не е тайна за никого. Това не е тайна нито за Наско Славов, не е тайна за Христо Иванов, не е тайна за експертите, които са от страната на Продължаваме промяната при Никола Минчев и така нататък. Логичен въпрос е кое? Те го знаят, те го знаят, разбират го. И на нас ни беше казано, че това всъщност би формирало червените линии, или отвъд това няма да се отстъпва, а реално се стигна до такова отстъпление. Аз заради това искам да обясня все пак кое провокира тази пресконференция. Аз за това те и поканих. Малко по-острите изказвания на Велислав Величков. Нали, за това те и поканих, защото мисля, че почти нямаше въпроси на пресконференцията. Изгледах я специално сутринта. Два въпроса имаше, да, нещо такова. Добре. Преди да продължим по същество, искам и се да поговорим малко в края на разговора и за квотите. Това също е нещо, което ви раздаличи като позиции с ППДБ, но преди това отстъпление от предварително постигнато... Не, квотите мисля, нямаме. Но кажи да те чуя, но... Въпросът ми е по-скоро вече политическо, може би, тълкование е необходимо тук. Как си обясняваш ти, ако вие сте имали съгласие, ако спомена няколко имена, министър Славов, Христо Иванов, господин Минчев, нали, който беше и председател на парламента също. Ако те осъзнават... Не, имам предвид, че е юрист, нали, също е юрист. Ако те осъзнават и идентифицират проблема по начина, по който вие го идентифицирате, това отстъпление от общоприето между двете формации, гражданската формация, нали, неправителствена ИПВ и политическите сили ППДБ, как си го обясняваш ти политически това отстъпление? Сега тук ще припомня думи на Велислав Величков, нали, на пресконференция. Той прозря ръката най-малкото на Десислава Атанасова от ГЕРБ, и на Пеевски също така, аз бих допълнил, и неговата ръка сякаш се така вижда се държаща червената химикалка, за които Велислав говореше на пресконференцията. Политически как си обясняваш ти това отстъпление? Аз си го обяснявам като наистина
трудности, които са на лице при постигането на все пак на някакъв консенсус. Ние знаехме, че предвиждахме, че такива проблеми могат да възникнат, ако тръгне да се внася общ законопроект. И именно заради това през цялото време апелирахме към Продължаваме промяната Демократична България, те да внесат собствен законопроект и да оставят другите две формации, с които си партнират, да внесат техни проекти за изменение на Конституцията. Сега, да. Там, проблема при ДПС е, че ДПС няма достатъчен брой депутати сами да си внесат проект. ГЕРБ имат. Но ГЕРБ и ДПС можеха да внесат собствен. Можеха ГЕРБ да подкрепят проекта на ДПС и така нататък, който е съществуващ. Има го той, нали, така циркулира в публичното пространство. И едва като минат проектите първо четене, различните проекти, едва вече между първо и второ четене, където му е мястото в конституционната процедура, там да се търси някакво сближаване или да се види кой от двата проекта би наделял. Но, така да се каже, ППДБ да са искрени, да са ясни и категорични пред своите избиратели. Да кажат, ето ние влизаме с този проект, да, ние имаме само 63 човека, ние нямаме мнозинство. Еле пък конституционно мнозинство, но поне влизаме с тези предложения, те са ясни. След това, публично, в дискусията, в комисията, евентуално, ще видим кое срещу какво политически бихме търгували или за кое бихме да правили компромис в очакване, че там нашите партньори ще направят компромис за друго и така нататък. Получи се обаче общия законопроект и когато правиш, нали, такива общи законопроекти, винаги има някакви компромиси. На нас това ни е ясно. Ние не е като да падаме от Марс. Да, точно това беше очакването всъщност... Очакването ни беше за по-твърдо отстояване на определени позиции, особено тези, които са свързани с главния прокурор и разпределението на силите, прокурорския съвет и така нататък. Очевидно са били преодолени тези, ако е имало такава съпротива, аз вярвам, искам да вярвам, че е имало такава съпротива от страна на ППДБ, да някак си е била преодоляна. Сега виждам, че така техни членове, депутати и така нататък, особено в Фейсбук, казват, чакайте бе хора спокойно, нали, дишите дълбоко, между първо и второ четене нещо ще правим, ще изменяме. Добре, да, но как ще го изменяш при положение, че ти си се подписал вече по този законопроект? Нали? Ти като си се подписал, си казал, съгласен съм. Какво значи сега, после трябва да излезеш и да кажеш, ами аз сега не съм съгласен, искам еди какво си. То по същия начин тогава и Бойко и Пеевски ще излезеш и казват, ми аз тогава си оттегнам подписа, примерно искам еди що си. Тоест дават някакво още по-гротескно предложение, ужасно, което още повече би обезмислило нещата. И това е всъщност нашето голямо опасение, че една истински добра идея е на път да бъде опраскана. А ако тръгне да бъде опраскана, ако се задейства тази машина, нали, по парламентарния опрасквател. По възстановяване на позиции, да, т.е. по вкарване на импланта. Значи, ние разсъждаваме така, има определен брой отровни зъба в конституцията, които трябва да бъдат извадени. За да вървим напред. Ако сега тръгне една процедура по имплантиране, нали, по вкарване на импланти на тяхно място, все едно нищо не правим и заради това. И Велислав вчера каза, окей, по определени въпроси тогава по-добре не дейте, нека по-добре да няма мнозинство, да не се събере и да остане настоящото положение, защото то поне ще бъде по-малко лошо, отколкото неща, които ги гледаме, че се задават на хоризонта. Добре, ето с това ще завършим. Даваме си двамата ясно сметка, нали, имахме и предварителен разговор. Разликата между неправителствения сектор, вашата организация е точно такава, неправителствена, неполитическа, и реалната политика, ангажирането с политически действия, които трябва да доведат до политически решения, е именно в това, че от едната страна на бариерата, нашата страна, гражданската, много по-лесно да имаш категорични, твърди, безкомпромисни искания, докато в реално ангажирането ти с политика предполага, нали, ако в един случай е never split the difference, тогава в политиката ти си точно it's all about splitting the difference. Нали, всичко е свързано с това как да направиш разумния компромис за теб, така че да получиш максимум от иначе така или иначе лошата сделка. И в този ред на мисли, не е ли това по-сигурната игра обаче? Тук вече от критици почваме да разсъждаваме в полза на ППДБ, образно казано. Не е ли това по-сигурната игра, при която ти предварително се оговаряш за рамката и в процеса на пленарната дейност се опитваш да надградиш и да добавиш, али нея, буква, точка, запетайка, някъде, да, така че да надградиш
твоето искане. Не е ли това по... не чистата, но по-сигурната политическа игра? Няма взаимоизключване между двете позиции, изчитам аз. Ние вчера на пресконференцията го обявихме, казахме, че от тук насетне ние ще направим необходимото и онова, което ние посилите. Просто да, това не са вашите предложения, да. Да защитим нашите идеи и нашите предложения. Очакваме да имаме такава възможност в Конституционната комисия, където наред и с представители на други организации да можем да изразим становище и да съответно да мотивираме. Но след като беше внесен този общ законопроект, ние почувствахме задължение да кажем кое в него одобряваме и кое не одобряваме. Получи се по-скоро да кажем кое не одобряваме, въпреки че ясно е, че има и добри текстове в останалата му част, за чието изработване ние стоим и ние продължаваме и да стоим за тях, примерно нещата в съдийския съвет, този бъдещия. Там бихме казали, че доста добре са предвидени и са разписани, дори и в настоящия им вид. Да. Той е относително непроменен. Поради което това, което беше ясно да кажем е, че тъй като цялото ни сътрудничество базира върху едно споразумение, при което ние даваме своята част и очакваме другата страна да даде своята част, считаме, че то остана... Вие дадохте, но не получихте, да. Да, то остана неизпълнено по отношение на срокове, остана неизпълнено по отношение на това да се внесе собствен проект конституционна страна на ППДБ, остана неизпълнено по отношение на застъпване на определени така и залегнали в същото идеи. И това беше анонсирано сега. Аз обикновено не съм приятел на много крайните изказвания, тъй като смятам, че никога не се яде толкова горещо, колкото се готви. И това в никакъв... Само ще кажа, че някои от медийните отразявания на нашата вчерашна пресконференция бяха по-скоро... Да, имаше едни заглавия, нали... Журналистически интерпретации... Скъсаха, развод, да, раздяла... Да, скъсаха споразумения и така нататък. Това е допустима медийна интерпретация, но тя е... Заглавията продават. Това, което ние казахме, е, че намираме споразумението за неизпълнено и не се считаме обвързани повече с това споразумение. Това е всичко. Преди да си кажем довиждане, това ли е логиката, по която прекратихте взаимоотношенията си с Лозан Панов, когато течеше кампанията за президентските избори? Не е такава. Може би изглежда за външния наблюдател да има някакви сходства, но тогава беше нещо съвсем различно. Тогава Правосъдие за всеки сформира ядрото, сърцевината около инициативния комитет, който издигна кандидатурата на Лозан Панов и Мария... Така беше, да. Муасе, да. В самото начало на отговора ти, последния отговор в този разговор наш, повтори го, моля те, за да остане в запис. Да. Съвсем различно беше при Лозан Панов от преди 2 години, тъй като... Там Правосъдие за всеки сформира сърцевината, ядрото на инициативния комитет, който да издигне неговата кандидатура и кандидатурата на неговия кандидат за вице-президент, госпожа Муасе. Ние направихме всичко необходимо, за да съберем подписите, за да ги внесем в Централната избирателна комисия, за да постигнем, нали, така, официално формалната част на неговата кандидатура. Считаме, че без нашето съдействие той едва ли би се справил или други едва ли биха се справили с това. И това беше просто така, потвърждавам думите ти, да. Това го съобщавам, да. Не е поленали за някакво такова просто хвалебствие от наша страна. След което, след като стартира официалната предизборна кампания, ние бяхме на разположение да участваме в тази кампания, да подпомагаме и така нататък, но тогава господин Панов взе решение изцяло самостоятелно да води тази кампания и взе решение да не ни включи в тази своя кампания, което, разбира се, негово право и негово автономно решение. И когато нещата приключиха с резултата, с който приключиха, той не беше много така за показване, някои от Правосъдие за всеки решихме, че следва това да го споделим на обществото, за да най-малкото за да кажем, че ние нямаме принос към този резултат. И че ако бяхме участвали в кампанията, ако бяхме поканени от кандидата ни, господин Панов, да участваме, вярваме, че щяхме да
дори да постигнем по-добър. По друг начин, да. Този, но... Щеше да е друга кампания със сигурност. Така се стекоха нещата, да. Еми, достатъчно справедливо е това, което казваш, и вчерашните ви действия, те са изцяло в същата тази логика. Това, което вие предлагате, това, за което вие се застъпвате и това, за което вие разговаряте с политическото ни представителство в парламента, в момента, в който се раздали, така, отдалечи се от вашите позиции, напълно нормално е, дисклеймър, нали, думичката, да използвате и вие, да, да кажем, и да кажете резултата, който ще последва, няма да е нашия резултат, защото ние искахме друго. Благодаря ти много за това участие. Адвокат Емил Георгиев, част от инициативата Правосъдие за всеки, част управителния съвет по темата къде се раздалечиха позициите между ППДБ като съвносители на конституционните промени и самата инициатива Правосъдие за всеки като едни от двигателите на част от тези идеи и разминаването в позициите на този етап между ППДБ и ИПВ. Много ти благодаря за това участие. Беше важно и необходимо да поясним. Благодаря ти. И когато се задвижи парламентарната процедура, със сигурност пак ще те потърся да коментираме нееднократно самите вече казуси, които ще обсъжда в пленарна зала Народното представителство. Адвокат Георгиев по темата ППДБ и ИПВ. Благодаря ти много. До скоро. Това беше днешния епизод на Контракоментар с адвокат Емил Георгиев. Чухте неговото обяснение какво точно се случи вчера на пресконференцията и какво означава тяхната позиция за това, че те прекратяват своето партньорство с Продължаваме промяната, Демократична България по спорните, не спорните, а по предложенията за промени в Конституцията, които общо и разговорно наричаме конституционна реформа. Вярвам, че този епизод на Контракоментар беше полезен и информативен за вас, както всеки друг епизод на Контракоментар. Ако това е така, сложете по един лайк, споделете видеото, поканете свои приятели да гледат епизодите на Контракоментар. Абонирайте се за канала, колкото по-активни сте на канала, толкова по-видим е той и толкова по-голяма е вероятността YouTube да предлага съдържанието на Контракоментар на хора, които все още не знаят за него. Така че бъдете активни, за да станем повече. Освен това, Контракоментар не изчезва, продължава да съществува заради вашата подкрепа и аз съм ви благодарен за това, че редовно подкрепяте Контракоментар. Тази помощ може да бъде оказана по няколко начина, през Patreon, през PayPal, през платформата YouTube, опцията Membership или членство в канала, или като ползвате другите две възможности, които YouTube предоставя. Супер чат по време на живото излъчване на епизодите и Super Thanks, втората опция, когато гледате епизодите на запис. Контракоментар няколко дни до края на седмица ще мине в по-облегчен отпускарски режим, съвсем отпускарски режим, така че ако се видим с вас, това няма да бъде съвсем сигурно през следващите 4 дни до края на седмицата, тъй като имам ангажименти, които така малко ще променят ритъма на Контракоментар за ограничено време, разбира се, но ви обещавам да направя всичко възможно да има съдържание и през тези дни, така че най-късно в понеделник вечерта ще се видим с вас, но следете Контракоментар, следете канала, тъй като ако има съдържание, което ще ви предоставя, ще ви предложа, то ще бъде анонсирано своевременно в канала на Контракоментар. А Контракоментар може да бъде и място за вашата реклама, както е място за рекламата на културния център Г8, място за художествено, европейско, свободно и независимо кино, намират се на улица Глас 100, номер 8 в София. Две неща са интересни в момента, лятната им програма кино, Летен кинодвор и разбира се, извън всички останали филми в програмата на Културния център Г8, това е тяхната програма в момента, Кино за пътешественици. До 17 август тече програмата им Кино за пътешественици. Вижте техния рекламен спот, вижте техния уебсайт www.g8cinema.com. Ще го видите изписан на екрана. Изберете си някой филм и отделете 2 часа от свободното си време за хубаво, независимо европейско кино. Ето ги Г8, след това се разделяме с вас най-късно до понеделник, но следете канала на Контракоментар. Може да има изненада и преди това.
Това бяха Г8, това беше адвокат Емил Георгиев, това беше днешния епизод на Контракоментар. Разделяме се максимум до понеделник, но следете канала, тъй като може да има изненади за най-ревностните зрители на Контракоментар. Споделите, бъдете активни, пишете коментари, напишете мнението си за днешния епизод, а и за всеки друг. Аз с интерес следя вашите мнения и отзиви по съдържанието. И разбира се, вашата подкрепа е изключително важна. Докато вие подкрепяте Контракоментар, той няма да спре. Благодаря ви много, ще се видим скоро, съвсем скоро. Бъдете живи и здрави, лека вечер и късмет!